Отборът на Общински футболен клуб Червен бряг приключи есенния дял на първенството в Плевенската А областна футболна група с победа над гостуващия тим на Чавдар Бръшляница с 3-1. Домакините поведоха още в 8-та минута на двубоя, когато Георги Георгиев центрира прецизно от фал и Александър Александров реализира с глава за 1-0. 4 минути по-късно отлично игралия през цялата среща Веселин Йотов бе фаулиран на границата на наказателното поле на Чавдар и главният съдия отсъди пряк свободен удар. За топката застана отново Георгиев, но ударът бе отразен от противниковия вратар. В 33-та минута Мариан Иванов напредна по десния фланг на атаката на Червен бряг, преодоля защитник на гостите и подаде коженото кълбо към централния нападател Калоян Сашев, който от непосредствена близост пропусна да удвои преднината за своя тим. Само 2 минути след пропуска на Сашев, Тихомир Боцов пое топката в половината на чавдарци и с мощен удар от близо 30 метра отбеляза втория гол за домакините. След почивката старши треньора на домакините извърши една смяна. На мястото на Иван Хинов в игра се появи Драгомир Петров. Плахите действия на бранителя даваха възможност на противниковите нападатели да организират няколко добри атаки, при една от които Благоев се озова очи в очи с Веселин Ганчев, който се намеси хладнокръвно, избивайки топката в ъглов удар. Голът за гостите обаче не закъсня. В 67-та минута отново Благоев елиминира Петров, навлезе в наказателното поле на Червен бряг и преодоля Ганчев. Радостта на чавдарци трябва само 8 минути. Четвърт час преди края на срещата Калоян Сашев прехвърли елегантно вратаря на Бръшляница и отново даде преднина от 2 гола в полза на чернобрежкия тим. В 82-та минута Велев от състава на гостите стреля отдалеч, но ударът му срещна напречната града. Краен резултат: Червен бряг, Чавдар Бръшляница 3-1.